Аз съм Георги. Направих си канал в YouTube и много се радвам за това. Ще качваме фокуси и илюзии, но обаче съжалявам, че няма да ги разкривам, но според мен не е правилно смисъл да научавам нови магии и фокуси и да ги разкривам. За мен не е правилно. Сега, за този трик, ни е нужна една чаша. Празна чаша, без двойно дъно е. Не е като шапките с двойно дъно или кутийки. Сега, чашката и една най-обикновена кърпа. Не е с шевове или друго. Чиста е просто. И сега, слагам я към мен и слагам чашката отдолу. Ето виждате чашката. Удрям по чашката и под нея има топче. Ето оставям го. Брат ми ще снима, за да видите, че не съм го взела. Ставям чашката, кърпата. Ето брат ми държи, за да видите, че не е взето. И си много държи вече. Сега удрям по чашката и тя изчезва. Надявам се трикът ми да ви е харесал и ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Довиждане и от мен до другият път.